Много бързичко искам да ви разкажа какво ми се случи на мене преди много години. И след това искам да сте много активни, защото вие сте вече големи. Преди вас бяха едни дечица в 6-ти клас, които мисля, че малко повече се пресняха и малко им беше нова тази информация, свързана с наркотиците. Надявам се вие да знаете много неща за наркотиците и каквото не знаете да ме попитате, пък тъкмо и да ми кажете нещо, което аз не знам, че се радваме. Аз в момента съм на 44 години и съм журналист. Работя доскоро в BTV, в момента работя в една външна компания и ще правя това предаване MasterChef, което предполагам, че ще гледате всички по телевизията. Ще съм редактор на това предаване, много е вълнуващо. Но съм тук при вас заради съвсем друго нещо, не да ви разказвам за MasterChef и за BTV и за телевизията, а да ви разкажа за мене, за това, което ми се случи преди повече от 20 години. Аз 8 години бях зависима, тежко зависима от хероин. Всички знаете, предполагам, какво е хероин. Знам, че сега хероина не се използва твърде много сред младите, но когато аз бях на 20 години, това беше най-широко разпространение наркотик. Другите наркотици ставаш зависим психически, единствено при опиевите наркотици, които са всичките... Не знам какъв синоним да кажа, но всичките опиати имат физическа зависимост, т.е. болите тялото, болят те костите, имаш болки, болен си, чисто физически. Другите влияят на психиката, чувствата, емоциите и мозъка ни. Така че аз 8 години бях в робството на хероина. Аз го наричам дух. За мен наркотиците са дух, който даже много често можеш да го видиш, въпреки че не го виждаш физически, да толкова силно влияние има върху тебе, че можеш да го усетиш като живо същество, въпреки че не е материално. За мен това са всички наркотици. В моя случай ме зарибиха много стандартно, много бълъжки, както става по принцип според мене. Не според мене, ми знам, че и днес и сега става така. Аз бях на 20 години. Няма да ви разказвам живота, защото той е изключително дълъг, който много-много се интересува. Може да прочете книгата. Тя е интересна, не защото аз съм я писала, защото наистина всичко е абсолютната истина. Няма нищо да съм си измислила. Имената на хората вътре са такива, каквито са. Много от тях са живи, има и умряли, но в смисъл всеки един съм попитала дали мога да разкажа неговата история и всичко е напълно истина. Затова е интересна. Та няма да ви разказвам живота си, аз просто се отзовах в една компания, в която се въртеше една цигара, докато си пиеме ракията. Нали, аз съм на 20, подчертавам дебело, завършила съм училище. Вече имам дете, защото малко така малка станах майка, на 17 години станах майка. И в тази компания една цигара се въртеше, аз пушех и така близо седмица, 10 дни. На 10-тия ден една сутрин се събудих и не можах да стана от леглото. Помислих си, че съм болна от грип. Помислих си, че имам температура, защото общо взето симптомите бяха такива като при грип. И какво да правя, какво да правя, станах, някак си завлекох се до детската градина, за дъщеря ми на детска градина. И след това, чудейки се какво да правя, реших да отида в същото заведение, в което така или иначе си ходех. Знаете, че човек ходи там, където си е свикнал, където е средата му. Така че отидох там и същия този мой приятел, който преди това ми подаваше цигарата, каза, тръпни си и ще се оправи, защото аз поделих, че ми е лошо. И аз казах, не бе човек, как ще пуша, много ми е лошо, зле ми е, ще припадам, ще умирам. Той вика, не бе, не, тръпни си и ще виж как ще се оправиш. И аз се дръпнах и се оправих наистина. То много интересно е, че хероина, той е като, чак не знам как да ви го опиша, той е като с нож, значи много ти е зле направи, имаш чувство, че всеки момент ще се разпаднеш и само си веднъж, нали, взимаш, поемаш по някакъв начин, то се пуши и се приема по много начини и веднага ти е много добре просто. Е такова ти светва, за едно е като с магическа пръчка. И аз викам, леле, какво е това, бе, какво ми даде? И той вика, е, това е хероин и отнес си го плащаш. Това му бяха думите, никога няма да ги забравя.
И да, аз така и направих, нали, вместо да потърся помощ, разбира се, в 91-та година, за която ви разказвам, нямаше интернет, съвсем по друг начин стоеше живота, не както вашия днес. Но така или иначе аз продължих. Продължих, минах на венозен прием, бих си по три пъти на ден, на високи дози. Междувременно работех, гледах си детето, живеех в ада, бях много зле, много често рискувах живота си и моя и на дъщеря си. Много пъти се опитвах да се лекувам по най-различни методи, той има хиляди, не успявах. И всъщност живот в такъв тип зависимост е, наистина мога да го опиша като ад. 4 години бях на хероин, след това 4 години бях в програма, метадонова програма, предполагам, че сте чували, няма как да не сте чували. Това е такава програма, която се води поддържаща програма, т.е. лекари ти дават там едно вещество, което се казва метадон, което е заместител на хероин и което те поддържа да си във форма, така че да можеш да ходиш, да крачиш, да тичаш, да правиш някакви неща, чисто физически. Но отново те държи в зависимост, защото ти не можеш и без метадона. Така че аз 4 години пих и метадон и след това един прекрасен така миг, момент в живота ми реших, че много искам да съм свободна. Започнах да намалявам този метадон, защото ти не можеш изведнъж да го спреш просто, защото ще ти е зле. И започнах да го намалявам, намалявам го и накрая го спрях през 2001 година. Това е 2017, значи 16 години нищо не съм взимала свързано с наркотици. Това е много накратичко моята история, свързана с наркотици. Междувременно, след като реших да напиша тази книга миналата година, започнаха да ме канят. Ей така, както вашия директор, насам, натам, по училище из цяла България, ходех, обикалях, говорех на деца, и разбрах за моя изненада, очудване и шок, че е страшно. Аз мислих, че никой вече не се друса, в смисъл такова, че това са някакви отживелици, че нали, вече въобще не е модерно, не е актуално, някакси така. И всъщност разбрах, че не е така, че да, хероин много малко хора взимат и много малко, особено деца и ученици взимат хероин, защото са чували колко е страшен, но всичките тези нови дизайнерски, синтетични наркотици са изключително употребявани, са изключително навлязли абсолютно навсякъде, особено сред учениците и младите хора. Така че аз това го разбрах. Разбрах много шокиращи неща от деца, от родители като вас, които след като си тръгна, почват да ме намират във Фейсбук и да ми пишат и да ми споделят, защото аз сега разбирам колко е трудно да се споделя такова нещо. И аз разбрах, че наистина има проблем и затова реших да направя фондация и реших, че трябва да се говори на децата и да се обикали, да се разказват ада на наркотиците въобще, защото за мен е абсолютно всички наркотици, от хероина до марихуаната и тревата, той е също, са абсолютно едно и също нещо. Няма леки наркотици, тревата е точно толкова страшна, колкото и хероина, и кокаина, и всичките тези синтетични наркотици, които най-вероятно сте чували за тях, като амфетамин, трип, спид, картон, пико и така нататък. Аз може би не ги знам всичките. Знам доста, но не ги знам, не съм ги пробвала. Нямам намерение. И така, това, което искам да кажа е защо според мен марихуаната, която според мен е така доста. Почти съм сигурна, че тук поне 5 от вас са пробвали. И още 3 пушат редовно уикенда. Почти съм сигурна, разбира се, не мога да го докажа, въобще не ви карам да ми казвате, въобще не ми е важно това. Това, което искам да ви кажа е, че защо смятам така? Защото знам, че сте чували, че сте чели, че марихуаната е много безобидна и е лек наркотик и нищо няма да ви се случи, ако пушите марихуана. Не е така, защото абсолютно всеки един наркотик, който вземете, променя решенията, които вие трябва да вземете. Нали, всеки човек, като стане сутрин, трябва да взима решение. Да ходи ли на училище, да не ходи ли на училище, да си напиша ли домашно, да не си ли го напиша.
като отида в училище да се сбия ли с Пешо или да не се сбия. Примерно, в смисъл, нали, някакви такива глупости ви давам, за да, така да ме разберете. Всеки ден човек, всеки човек от 5 годишен, нали, като си на 2 не взимаш сам решение, но вече от 5-6 натам взимаш едни решения. Всеки час. Да го направя ли това, да не го ли направя. И винаги, когато вземеш дадено решение, всяко решение носи своите последствия. Нали така? И много често, ако си взел наркотици някакви, или алкохол, или нещо, което е променило твоя мозък, това решение, което взимаш, то не е твое. Защото не си го взел ти, а го е взел този наркотик, който ти си взел. А последствията, които носи, които се случват, ги носиш ти. Разбирате ли? Не знам дали ме разбират. Много се надявам. Мога пак да го обясня. Но надявам се, че ме разбирате. Айде! Да, добре. Това е основното, което се опитвам аз да обясня, като ходя да говоря при деца, че много е важно е това да го разберете. Всяко решение носи последствия. Може да са добри, по принцип, нали, като решиш да си измиеш сутрин зъбите, не да вчера те мързи да тръгнеш без си ги измиеш, нали, последствието е, че да, зъбите ти не се развалят, нали, говоря ви за някакви такива тъпоти, наистина, но всяко решение води до някакви последствия и когато изпушите една цигара костче, нали, така си я завъртите, то ви променя това кошче, то ви променя мисленето, променя ви чувствата, променя ви емоциите, променя ви възприятията. Точно пушила съм едно цяло лято всеки ден по 15 грама на ден. Нали, точно знам какво променя тревата. И тя ви променя, така че решението, което взимате, не е ваше. Това е много важно, което искам да ви кажа. И другото, което искам да ви кажа е, че когато човек реши да взима наркотици и особено когато стане зависим, а става зависим, когато не му е забавно без наркотици, когато не може да вземе телефона на дадено момиче, което харесва без да си е дръпнал три пъти от цигарата с каквото там пуши. Защото ето това те прави зависим. Защото, примерно, много често ми казвали деца, паре бе, добре бе, ти си била на наркоманка, ти си на хероин. Аз имам само уикенд за фети малко и така едно трипче, само така да ме дигне, да съм много окей на купона, да мога да правя секс, да мога да изпия една бутилка вино и да не се напия, защото така става с амфетамините. Нали? И това не ме прави зависим. Не е така. Нали, то те прави зависим, защото на следващия купон, ако не вземеш то трип, спит, амфетамин или там каквото е, не ти е забавно. Така че да, ти не си зависим, защото не си свободен. Нищо, аз ще го изчакам. Пропусна най-интересното, обаче става наказание, ще прочетеш моята книга тук на глас пред всички. Такава цялата 100 страници. И това е основното, което искам и имам да ви кажа. Надявам се, че ме разбирате, гледате ме с много разбиране. Такова имам чувството, че супер добре ме разбирате. И затова искам да ме питате всичко, което ви интересува, защото няма смисъл да ви говоря глупости дълго продължително. Вие ме разбрахте точно какво имам да ви кажа. И сега надявам се да не ви е срам и да не се притеснявате, както виждате, аз съм много така. Умея да си говоря с хора, така че давайте. Може да ме питате за всичко. Слушам се. Може би... Да, е така, да може да се бъдат другите. Дъщеря ви сайде са на наркотиците. Да, разбира се, знае. Дъщеря ми, тя беше на 4 годинки, когато аз започнах да се трусам, но когато спрях беше на 12, така че нали, ние живеехме двете заедно. А и да, разбира се, че знае. Тя е една от причините да напиша книгата. Тя ме помоли. Нямате въпроси? Ми, ако нямат, аз нямам нищо против, но нямат. Имаше един единствен град, мисля, че беше Хасково. Да,
Единствено в Хасково нито един въпрос, те толкова много бяха притеснили тия деца, че просто не ми... И после не ме пуснаха да си тръгна на всичко отгоре, то се върши това нещо. И аз след това нали, вече тръгна да си ходя от Хасково, защото съм дошла за един ден и ме наобиколих и няма час и половина по побъркаха. И след което ми писаха във Фейсбук, нали, всичко останало. Аз разбирам колко тъпо тази е тема, колко да се снимаме и да говорим това, ама не се притеснявайте. В принцип, бъдете свободни да говорите за всичко, разбирате ли, много е... Българите сме много тясно строени. Нали, такива като мен, дето говорят за такива неща, са някакви единици, но не се бъдете такива. Вие сте следващото поколение, което аз много се надявам. Знаете ли в Англия колко са отворени децата, понеже много често хора там, моята дъщеря живее там. Въобще не се притесняват да говорят за гейове, за секс, за болести, предавани, разбирате ли, за всичко, хората са свободни да говорят. И ние тук сме, живеем в някакво жестоко село, няма значение дали сме от София или от Враца, просто защото ни е срам и страх да говорим за някакви неща, които са толкова естествени и толкова нормални. И аз наистина ви призовавам да бъдете свободни, да не се притеснявате. Са, ако това момиченце ме попита нещо, какво ще си каже това момиченце. Няма значение кой какво ще си каже за вас. Бъдете свободни и открити. Не е страшно. Ето аз го правя и искам да ви кажа, че много добре се чувствам. Страшно много хора ме подкрепят и е страхотно да говориш истината и да не се притесняваш и да не се страхуваш. Аз съм класна на един от гласовете. Да, радвам. Искам да ви благодаря много, тъй като миналата година имахме случай в нашия клас, момчето, което се притеснява. Защото това не беше смешно. То не беше смешно, не е тайна. И го преживяхме заедно. Затова много ви благодаря, че сте тук сред нас, защото ние презентация показваме. Идват медицински специалисти, говорят им нещо, но е съвсем различно, когато някой разказва своята лична история. Така че отново ви благодаря за това и защото, че сте написали тази и че сте при нас. Може ли да разкажете какво е онова състояние, какви са състоянията, когато взимаш наркотици? Има ли състояние на блаженство, което те кара да правиш пак? Не слада и да не знам. Аз не съм опитвала никога. Но имам големи деца и знам, че се случва това. И също така да опишете онова състояние на глад, за което аз съм чувала, че не е шумно. Да. Това е. Добре. Значи, това, което принципно описанието на специално, когато взимаш хероин, нали, е много специфично и различно. В принцип, опиевите наркотици дават този тип розова наслада на между заспиване и състояние на такова на пълен епокизъм. Тоест, всичките ти емоции, чувства, мисли не са от значение, т.е. те не могат по някакъв начин да те предизвикат, независимо дали за хубаво или за лошо. Общо взето, опиевите наркотици правят това. Това, което в момента знам, че взимат децата я на пазара, не е хероин. В момента хероин се употребява от доста малко хора, които няма значение. Не е толкова много сред децата и учениците. Това, което взимат е ривотрил, едно хапче, което общо взето действието му много наподобява на хероина и симптомите на нуждата, това, което се казва абстиненция думата, много наподобяват. Всъщност, защото има такива опиеви неща в него, които са си лекарства, просто не е естествено. Но това е усещането, като вземеш хероин. Аз не искам много да говоря за хероина, въпреки че аз познавам него, защото той не е актуален на тих днес и сега. Разбирате ли, аз искам да кажа за принципите на зависимостта. Тоест, какво се случва, когато си зависим? Аз го знам, защото бях зависим от хероин. Но хероина не е актуалния наркотик, просто не се употребява сред децата.
Абстиненцията е това, което казват. Абстиненцията е болки по цялото тяло. Това. Но това е единственият наркотик, който ти дава физическа зависимост и физическа болка. И затова е много страшен. Но от друга страна, пък ти, когато ги имаш тези симптоми, ти знаеш, че си зависим. Ти знаеш къде си, знаеш, че си болен. А когато ги нямаш и когато само си мислиш, че си добре, ти също не знаеш, че имаш проблем. И затова казвам, днешните деца, днешните ученици, не искам да ги наричам деца, защото те са достатъчно големи хора, днешните ученици, те казват, бебания тая хероиновата наркоманка. Аз не взимам, нали, всички знаят, че хероина е много страшен. Всички знаят, нали, няма как да нещо много да ги изненадам с това. Въпросът е, че хероина е страшен, но другите неща са точно толкова страшни. Нали, пак казвам, дори марихуаната е точно толкова страшна, колкото хероина. Заради това, за което ви разказвам, за решенията и за последствията от тях. Защото всеки един наркотик ни променя. Алкохола, изпититото количество, голямо количество алкохол променя мозъка ни, мисленето ни. Аз знам, че всички пият. Нали знам, всички възрастни хора пият вечер по една ракия, майките ви, бащите ви, техните приятели, като се съберат, пият уиски, джин, така, знам. И аз съм пила, нали, не ми е нищо, няма страшно. Но вие растете, трябва да ума ви да е чист. И затова ви казвам, че всяко едно нещо, дори 100 грама водка, тя ще ви промени чувствата, мислите, мозъка, душата, духа. Така че решението, което вземете, когато изпиете 100 грама водка, е под влияние на тази водка. А пък последствията ще ги носите вие. Това е абсолютно такъв принцип, формула, правило, което се опитайте да го разберете. А за това казвам, че е страшна зависимостта. Слушам. Ти искаш нещо да питаш или искаш нещо да кажеш на твоя приятел? Да ви дам. Питайте сме всички. Какво пожелаете, това е шанса. Татуировките? Ето, знаете, не имам въпроса за татуировките. Не, татуировките съм си правила сега. В смисъл, имам татуировки стари, които са променени, но аз просто харесвам татуировки. Няма връзка с наркотиците. В смисъл, татуировките не са във връзка с наркотиците и наркотиците не са във връзка с татуировките. Съвсем различни неща са. Както каза един приятел, твоето предимство е, че имаш татуировки, децата им става веднага интересно и обикновено първите въпроси така за разчупване на леда са къде си ги направи, ма как реши, боля ли те и е такива някакви неща. И добре, явно всичко си знаете и мога да ви пожелая да бъдете смели, да говорите открито. Аз искам да сте ги това. Много при запозната и това, което споделяте, наистина този мой познат и неговите близки крият да. Той сега се срамува, но той също успя да се измъкне. И това, което каза класната, аз с тези ученици миналата година съм разговаряла и когато съм давала този пример, някои си спомнят, наистина е било нещо лично видяно отстрани, но и преживяно, защото няма как да си безчувствен. Как вашите близки хората край вас смятам, че колкото е било трудно за вас, може би абсолютно почти толкова е било трудно и за хората, които са се опитвали да ви помагат за любимите ви хора. Много е трудно. Зависимостта и заобщо наркоманията е болест на абсолютно цялото семейство, независимо на колко години е човека. Аз бях на 21, това няма значение за майка ми и баща ми. Съм била точно такава, когато съм била и на 16, и на 15, и на 12. Така че да, те боледуваха всички, цялото ми семейство. Аз имам сестра, 6 години по-голяма от мен. Преживяха, минаха през ада. Просто причина, че ти ставаш неуправляем. Аз съм ударила майка ми, за да я махна от пътя си, да тръгне, да изляза и да отида да си взема, да се надрусам, да се оправя. Карала съм се с баща ми, бутала съм го, нали, в смисъл, минаваш през такива неща.
Много им беше тежко, но единственото, което мога да кажа за тях и за което съм им благодарна, че те никога не ме изоставиха. В смисъл, въпреки че бях отделно семейство вече с мое собствено дете, те през цялото време се опитваха да се грижат за мене по някакъв начин и да ме подкрепят. И дори когато имаше един период, в който мисля, че се чудеха как точно да се надяват и да вярват, че се оправят, т.е. те всички смятаха, че съвсем скоро ще умра, дори тогава продължиха по някакъв начин да се надяват. Проблема с поделянето, разбира се, че го има и при тях, те са едно друго поколение, може да си представите, сега са на 40 години, те са на 80. И да, като написах книгата и я представях, и като хода по телевизиите, много им е трудно да го приемат, много им е странно. Баща ми много ме подкрепя и много така е щастлив. И много уражава, за майка ми е трудно, но тя си се бори с нейните си демони все още. Когато тръгнах да пиша книгата, им казах, че общо взето не ме интересува тяхното мнение, защото съм на 40 години и някакси мога сама да решавам вече. Надявам се да не ги наранявам и надявам се, че това, което съм направила и правя, ще бъде полезно за хората, аз за това го правя. Аз нито искам да ставам известна, нито печеля пари от това, между другото. Смисъл, не си мислете, че сега аз тук съм дошла и сега директора ще ми даде една турба с пари, защото съм дошла. Нали? Не, идвам. Даже днеска бях на работа, но помолих да отсъствам, за да мога да дойда при вас, защото аз наистина вярвам, че само по този начин, когато ме видите и когато ви разкажа, има надежда един от вас дори да не пробва никога. И тогава има смисъл. Моето идване тук, моето време, тези, която ме подкрепя, това, че сме дошли днес при вас. Наистина го правим заради вас, ние нищо не печелим от това. Много се надявам да сте чули, да сте разбрали, да имате време да си го изговорите, да си помислите. Ако искате, ако обичате да четете, тази книга, има я в библиотеката ви тук в града. Тя е много интересна, наистина, такава е, бързо се чете, става за деца, за ученици като вас, не е някаква досадна литература. И така. И много ви моля, което пък може да направите за мен, казвам го на всички ученици, защото знам, че всички имате Facebook, надявам се. Страницата на моята фондация се казва От другата страна. Така се казва моята фондация. Много ви моля да се снимаме, да напишете къде сте и с хаштаг да споделите От другата страна, за да се разпространява информацията, че ходя по училище, защото това е важно за мен. Аз искам да стигна до всяко дете, т.е. до всеки ученик, до всеки клас, до всяко училище в България. И по този начин може да се чуе повече, като пишете хаштаг От другата страна. Това е. А един въпрос още, сестра ви и дъщеря ви пробвала? Не. Дъщеря ми е пробвала трева, като беше на 13-14 години. И каза, че напивала се, нали, ходила се, ме да прибирам, повръщала, нали, всичките тия готините работи. Тя сега на 26 години. На 13-14 години, да, я пробвала трева, ама много не й харесва. И така. А сестра ми никога нищо не е пробвала. А кой каза къде и когато тя пробва трева? Не, тя не ми каза, че е пробвала. Сега скоро, примерно, преди няколко години ми каза, че е пробвала и не й е харесало. Аз никога нищо не съм ми говорила. Тя беше на 12, когато дойде при мен и каза, че пуши цигари. Аз пуша от 12 годишна също. И аз си казах, виж, аз ще трябва да ти прочета лекцията за колко са вредни цигарите и как кожата и как всичкото там, нали, неща, защото ти момиче и да речем суетна, нали, така. И тя каза ми, нали, добре. И аз казах, окей, но утре почвам ти давам пари за цигари, защото, нали, много тъбна и ги мразят тия пушачи, дето са дай една цигара, дай една цигара. И просто така тя пуши до 18 годишна. И след това замина за Лондон и там спря. И сега не пуши, нали, цигари. Нямам представа, аз не знам какви са правилата, какво трябва да се прави. Аз така си гледам децата. Аз по принцип съм такъв човек. Аз съм открит човек и казвам каквото мисля. Да, цигарите са вредни, но, нали, в смисъл,
Аз друго, освен да кажа какво може да се случи от гледна точка на цигарите, нямам какво. Иначе за наркотиците никога, специално на дъщеря ми, не съм и говорила, защото тя го е виждала с очите си. Тя знае точно какво е. Тя го е преживяла. Тя беше на 10 години, когато аз съм се боила пред нея. Така че тя знае. Тя знае, че тя е живяла в страх. 8 години е живяла в страх, дали като се събуди майка и ще е жива до нея. И това е било ежедневния и страх, много малко дете, така че тя точно много добре знае. Сега на сина ми много му говоря, той е на 10 и му предстои сблъсъка с тази реалност. Много неща му обяснявам, говоря го с мен, много често като ходя на такива места, така че той знае, че е книгата ми, въпреки че беше трудно за 10 годишно момченце да чете някакви неща за майка си, но му я прочете. И така, аз смятам, че това е единствения начин да повлияем на въобще на хората, на младите хора. Когато говорим искрено и когато говорим с любов и от сърце, когато им казваме, че наркотиците, въобще зависимостите просто те правят не свободен, не си свободен, а най-ценното в този живот е свободата. Защото само когато си свободен, можеш да намериш щастието. Това е милите чица. Прекрасно.